Здравейте, хора! Най-накрая имаме поръчка. Тя се състои от една кутия. Направих промоция за 20 стотинки. Много голяма промоция, много голяма. И няма да я слагам в пликчета, а тук ще слагам висулките. Сега ще сложа висулките. Не знам къде да облегна телефона, затова ще го спра видеото. Чупливки за 2 лева. Продавам ги по 50, много скъпо. Но така. Така. Тя не е много голяма поръчката и също си взе и гумички животни, мече, зайче и прасе. Слагаме ги тук. Така. И подарък ще сложа. То кутията подарък, ама още ще слагам, защото тя се казва Камелия Куртова. От моя клас е. Една чупливка шарена. Тези цветове са по мой избор. Това е подарък. Тези са подарък. Едно Харибо мече и една усмивка. В отделно видео ще ви покажа новите ми кутии. Имах от тези кутии, имаше втора част, но тя не се качи. За жалост имаше някакъв проблем. И сега не си спомням точно какво съм снимала и в друго видео ще ви покажа кутиите ми. И цените, ако има време. И ако не беше взела кутията, ще да я сложа в ето това плик. В тази кутия нещата, които е взела, но тя искаше кутия Ман Иста. Да, не го написах правилно, ама сега. И сега ще опаковаме.